И така, цеци, така се започва този клип с BMW-то. Аз утре е сряда, утре си идвам в България. Няма да ти казвам, ще ти изненада. Четвъртък ще ти изненадвам и утре към 5 часа сутринта тръгвам към летището. Трябва да кажа на това. Иначе утре ще тръгвам. Сега ще си оправям багажа. Утре ще тръгвам и към 12-1 часа българско време ще съм в България. И утре също ще снимам сутринта в летището, ама ще изненадвам Цеци. Без той да знае. Той знае, че идвам на кой ден беше? На другата седмица, четвъртък. Ама всъщност този четвъртък ще идвам, ще го чакам пред работата и ще видим каква му е реакцията, ама да, утре тръгвам, Цеци, не съм ти казал, много съжалявам, ама трябва да кажа сега чао на Баварецо. И утре ще се видиме, да снимаме още в летището, сутринта, на самолета. Утре имаме много работа също, мали, в София. Трябва всички коли да ги изкарваме, ама нищо, до там ще се стигне. Четвъртък, Цеци, четвъртък. Ще те чакам пред работата. Утре ще говорим по месенджер, да знаеш. В смисъл няма да знаеш, ама като видиш това клипче ще знаеш. Утре ще говорим по месенджер, да видя кога свършваш и такова, без той да разбира. Нали? И така е. В Англия 3 градуса. Студено е. Ама, айде, утре сутринта ще се видим. Айде. Чао. На сутринта сме вече, малко скреш има, деца, идвам днес. В пасата сме, дай да махнем леда и ще тръгваме, ще се видим пак на летище, това е. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on.
mountains, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Здравейте отново. Къснаха от самолета в 1 часа и просто търсих тия ключове, ключове на всички тия коли, там не са назад, Land Rover е, не можах да ги намеря и направо удивях и 6 часа по-късно, я гледай, намерих ги и сапала всяка кола да се маха всичко и да изкарвам голфа. Като изкарам голфа, трябва да сменя джантите, ама това май утре ще, защото вече става тъмно. И утре ще изненадвам Цеци. Ама всичко е това, трябва сега да махна и да си изкарам голфа. И това пали, на момента запали. Това си якия мотор. Е, айде, утре ще говорим, ще се видим пак. С голфа обаче. И ще ходим да изненадваме Цеци. Айде! Те, това е да караш Land Rover. Ебат яката кола. Искам такава вече. Я са назад. И се нито е като нов, ти казвам, човек. Това трябва да се забива толкова много. За да тръгне къде искам. Ай, по-добре да не снимам и да го правя. Голфа сега го запалихме. Перфектно запали от първия път, както винаги, защото е голф. Работи добре. Само къде ми е... Ми е ужасно мека гумата. Ала... Перфектно. Има проблем с това. О, добро е. Добре, смененето на... Джантите започнаха, Eminem свири. Ето ги, те са мръсни, да знае ли се. Ама... За жалост е използвам този крик от колата. И... Те това. И тая штанга. Защото иначе... Нямам крик. Не знам къде. И ето, смених всички джанти. Вече е вечер и е бая тъмно. Ама изглежда перфектно така. Остава само малко да го покарам, да се поразхлабят пак флотовете, за да ги стегна пак. И всичко да прибирам, ама... Преди това трябва да си намеря документите на колата, преди да ме спрат. И така. Нямам батерия, затова няма да го снимам повече днеска, утре направо и лека нощ за сега. Ей, това е хора, върви! Втора, трета, върти гуми, не мога да се спре. Загрел е, хубаво работи, никва джанта не мърда, малко тегли надесно. Утре ще го видим да балансират или нещо, тракинга да оправят на колата. Ама... Не, много съм доволен. Перфектно. Ай, до утре, този път. И го измихме вече. Съжалявам, че не снимам, че го мия, ама... На другата сутрин сме и нямам много памет на телефона, затова не снимам, ама... Ще снимам малко е така да... И ще снимам Цеци после. Сега сме на Петрохан. Трябва... Ето Богов е там. Трябва за Монтана да стигна да си размена малко пари. Да хода на село, на Якимо.
после ще изненадваме Цеци. Е, хора, дойде време да изненадваме Цеци. Той още не е тука, трябва да дойде, това е претеха, това е голф, мали, я гледай каква ръждава. Това не се виждаше на снимките обаче. Сега трябва да го чакам, някои от приятелите май са ме видяли в Монтана и нещо ми позвъняват малко. Ама аз им затварям много ясно. И в момента го чакам да дойде от някъде, не знам от къде всъщност ще дойде, ама ще почакам и ще почна да снимам, щом го вида. И той сигурно ще ми забележи първо, защото все пак съм с червени джанти и то голф го знаят навсякъде. Но да, ще се видим пак като дойде и да му видим реакцията. Оста, хора, вече го чакам 10-15 минути и още никой не е дошъл. И се съмнявам да не е горе. Аз имам ключ от тех, в смисъл жито на това да се отваря. Е, това нещо. Ама кой не е дошъл? За жалост. Нямам търпение да му вия реакцията. Ще почакам още малко и ако не дойде до още 15 минути, ще отида горе да видя, ще почукам на вратата да видя дали ще дойде. И какво ми зяпаш, бе? И така. Минали са, не знам колко, половин час сигурно вече. Още го няма. Ама сиям чипса. И чакането продължава. Не знам къде се бави толкова. По толкова се бави. Да ги пораздвижи тия крака, да дойде по-бързо. Ама поне чипса сиям. Имам си храна. И още никъде го няма. Ще почакам още малко. А, хора, сега говорих с Цеци по телефона и не знае, че съм тук, много ясно, ама казвам, че съм на работа, такова в Англия, така нататък. И в момента е пред един приятел, идва насам. Сигурно е почти до билата сега, някъде около 200-300 метра от тука. Още малко, съвсем малко остава и ще дойда е от тази посока май. Ако не дойде от тази посока, ще дойде от тази посока. Ако не дойде от тази посока обаче, ще дойде от тази посока, отгоре. Ама ако не дойде отгоре, явно под земята трябва да го чакам или нещо. Абе, чакам си вече един час тук. Той нещо много се бави. Ама и така. Ще го чакам и ще му видя реакцията. Идва с един приятел също и той ще се изненада. Те няма представа, че съм тук. После ще се видим. Здравейте отново. Сега Цеци е пред билата. Точно. И след някъде около 3-4 минути би трябвало е тук да ходя така. Ама казах му, че баща ми го чака тук и въобще няма да види, че съм аз. Нямам търпение само да видя. Айде, хора, май още малко идва. Ще го поизчакам. Ето тук някъде ще се скрия. Червенички. Идват, ето ги. Идват. Чай да се скрия. Идват. Те мои ме видяха, ама чай да се скрия. След малко. Бая бавно ходят. Те затова. Затова толкова бавно идват.
Айде след 3, 2, 1. Се показвам сега, айде. Айде, бе. Аз съм си записал това. Да, как си, бе? Майко. А голфа така, щото е битов. Някога аз съм телевизал от много време, какво става, бе? Как съм? Аз се сетих, че е тук. Аз се сетих, че е тук, баща му няма какво да прави. Абе, чай, аз да чакам от 2 часа някъде. Баба, аз бях при баба ти първо. Тя се обади нарочно, за да види къде си. Обаче... Аз ли прекарам днеска? Да. Аз прекарам съм днеска. Я виж. Он му се спи. Он пасиниус. Е, така свършваме клипа. И... дано да ви е харесал. Не беше голямата изненада, ама сами се спи и не мога много да мисля, ама натиснете лайка, абонирайте се. Много безплатно и няпе. А така, ще има много клипчета тази седмица. Направо ще има 4-5 клипчета, аз си казвам. И, и другото клипче ще обясняваме какво става с канала. Преди това ще ходим за една кола. Ай, ще видите кола. Хваша. Да, ще няма да разберете. Ще видите. Що той си бръкал носа? Не си... Добре, след... не снимах много накрая, защото ми беше весело, че го виждам тето. И малко забравих, че имам камера. И малко спрях и то спря. И сега гледам, че няма и клип и там. Абе, няма. Айде. Чао. Айде, чао.